преполовихме месец декември, 15-ти е и започва Култура БГ с първата ни тема, която е посветена на новата платформа Esthorium, първият жив дигитален архив на човечеството. Наши гости вече в студиото са Атанас Христосков, режисьор и основател на Esthorium, и Драгомир Линчев, който оператор и част от екипа. Добре дошли, след минути започваме разговор по този изключително интересен проект. След това ще посветим разговор на Нов български университет, който отбелязва 20-та годишнина на международния майсторски клас на Райна Кабаиванска и рождения ден на оперната актриса с албум и изложба. При нас ще гостува доктор Георги Текев. Аз със Стефан Русинов, известният, голям вече бих казал, наш преводач от китайски и Радосвета Неткова, ще си говорим за новия сайт за съвременна китайска литература и за превода на тази забележителна книга «Живи на Ю Хуа». Сега ще разберем и какво ще ни покаже Александра Гюзелева. Нейната тема също е изключително интересна и значима. Здравей, Шани! Здравей, Дими! Ние се намираме в Българската национална филмотека и нашата тема тук е много интересна, свързана с архиви. Става въпрос за архивни материали от първата половина на 20 век, български филмови материали, които са дигитализирани и предоставени на европейски филмов портал. Също ще говорим и за този европейски филмов портал, тъй като той представя историята на Европа в кадри от всички държави. Чакам с нетърпение да разбера повече от моят събеседник. И аз с голям интерес ще проследя този разговор. В дясно тебе имам една снимка, която и аз имам в дома си. Това са композитора Георги Генков, Георги Данаилов и Рангел Вълчанов. Той не се вижда на този кадър, но така, изключителни фигури. След минути ще ви разкажем за новата платформа Esthorium, но преди това да видим видеото към нея. Моя вуйчо събираше с един стар магнитофон историите от моите баби, дядовци, пралели и прачичовци. Днес ми се иска да направим същото това нещо, но не само за най-близките си роднини, а за хиляди, а може би и милиони хора по света, да разкажем техните истории. В видео, виртуална реалност, текст, аудиозаписи. В интернет ежедневно се качват милиони истории, които имат много кратък живот. Когато Наско ми разказа идеята си, аз бях запленен от това, че Esthorium може да се превърне в памет на човечеството. Вярвам, че ние от Esthorium, заедно с вас, можем да намерим и запечатаме интересните истории за поколенията. Лично за мен най-голямата сила на киното и фотографията е в това, че всъщност печелят битката за времето. И смятам, че Esthorium прави това по най-добрия начин. Тези истории могат не просто да изчезнат, а могат никога да не бъдат разказани, ако някой не ги потърси. Всеки заслужава неговата история да бъде разказана. И вярвам, че няма повече или по-малко интересна такава. Щастлив съм, че съм част от екипа на Esthorium и ще можем да разкажем тези истории заедно с вас. Атанас Христосков и Драгомир Димчев са при нас да ни разкажат за този изключително интересен проект. Как стигнахте до тази идея въобще, Наско? Сега, анонсираме го като първия жив дигитален архив на човечеството, но трябва да сме уважителни към това вече, което е създадено и го има. Вдъхновението за проекта е едно начинание на Албер Кан в началото на 20 век, което се казва Архивите на планетата, където той събира снимки и въобще документи за хората и културите в началото на 20 век. Това е едно изключително мащабно начинание и съм сигурен, че хората тогава са се отнасяли към него, може би, като един малко луд човек. Това отношение понякога срещаме и ние, когато казваме, че искаме да съберем милион и една истории на българи. И някой казва, супер, това е страхотно, действително си заслужава историята на всеки човек да бъде запечатана и разказана. Но има едни хора, които ни гледат малко така. Откъде ще намерите финансиране? Как ще създадете продукт на най-малка стойност, така че да докажете, че това нещо може да стане и така нататък? Нямате ли си друга работа? Нямате ли си друга работа и така нататък? Но хубавото нещо, което тръгва да се случва, е, че около нас започва да се формира общност
от хора, които вярват в тази идея, че историята на всеки човек има значение и има смисъл да бъде запазена. И като се съберат много хора, които вярват в едно нещо, могат или да направят световна война, или нещо много красиво. За предпочитане. Вярваме, да, че в нашия красивото случай е, да, второто. Да. Господин Димчев, това, което виждаме, той е много визуален този архив, жив архив. Как става подбора? Има ли, как се казва, визуални критерии, по които, примерно, аз да изгледа и да си разкажа историята, не че толкова интересна моята, но принципно? Няма такива критерии. Просто стигаме до едно място, виждаме едни хора, тяхното пространство и се вписваме в него. Разказваме тяхната история, мястото е част от техния живот. Как го записват? Те се самозаписват или отиват екипи ваши? По два начина ще се случва. Единият начин е създаването на професионално съдържание, т.е. хора като мен, Драго, а и още вече доста хора, които изявиха желание да създават такова съдържание, ще правят така наречените професионални истории. Да кажем, ако това е кратко филмче, то е едно 4-5 минутно филмче, снимано по този красив начин с кадри от дрон, с хубави камери. Но и всеки човек, който иска да запечата своя свят и света на важни за него хора, може да го направи включително и със своя телефон и да качи това съдържание, което, разбира се, трябва да отговаря на някакви основни критерии. Тоест, вие все пак контролирате процеса, защото иначе може, има графомани, както се казва, във всяка една посока. Разбира се, и това, важно е да кажем, че това не е Фейсбук, не е Инстаграм, т.е. това не е поток на съзнанието, където качваш абсолютно всичко, с което си се събудил сутринта, но има някакви важни въпроси, на които търсим отговор. Кои са нещата, които те правят щастлив? Кои са тези, които те изграждат като човека, който си? И кои са тези, които ти дават смисъл и какво искаш да оставиш след себе си. Тоест, можем да кажем, че има нещо като въпросник или те са просто пожелателни посоки? За... Пожелателни посоки, да, може да ги наречем. Тоест, има едни 20 базови въпроса. Вече човек по някакъв начин повежда разговора към нещата, които са важни в неговия свят. Какво количество от живи истории натрупахте до сега? Съвсем в началото сме... Най-малкото от вас, вероятно, все пак е започнало. Т.е. има някаква база, по която човек да се равнява, като влезе в сайта. През 2020 година, може би към момента имаме 50-60 създадени истории, чудесно, като това са истории в видео и в виртуална реалност. Нали, това е иновативният момент в нашето начинание, че влизайки в пространството в дома на един човек, ние поставяме една камерка за виртуална реалност, която запечатва неговия свят в едно парче от 4-5 минути, където той извършва обичайните действия в ежедневието си. Вярваме, че влизайки след 30, 40, 50 години, неговите внуци, правнуци ще могат да видят този свят в технологията на новото време. Господин Димчев, това също и част от вашата идея ли е за нас, за тези, които сега обитаваме тази клета планета, след 100 години нашите наследници да имат така един поглед, нещо, което в България и много рядко се случва. Ние почти не знаем нищо за своите дядовци и бабихта, какво да говорим по-назад във времето. Много ни е къса някак си паметта на нас. А това наистина е една възможност да се сравним, т.е. нашите така, наследници, дай Боже, да имаме такива, да се по някакъв начин да се огледат в нас. И аз много бих се радвал, ако когато бях малък и слушах историите на своите дядовци и ако тогава бях сетил да запиша тези истории, за да мога сега да ги слушам отново и отново, бих бил щастлив. И затова сега се опитваме да направим това нещо с нас, кои са всички, които искат да се включат, за всички, които могат да го направят. Да, и е страшно полезно това нещо, защото паметта на всяка една нация, пък и на всички хора по света, в крайна сметка, е нещо, което си мислим, че то просто се случва, то остава е така. Пък то не е, дори в този век, в който толкова много техника, толкова много възможности има да останем като някакъв спомен, дори като сенки, но малцина в крайна сметка го правят. И всичко изтича като рекичка.
Да, аз това си давам сметка, че всъщност снимайки и създавайки истории навсякъде в България са важни. И моите родители важни. И баба ми, която е на 94 години. Тоест, това са също истории, които искаме да запазим. Важно е, може би, да кажа, че освен просто един контейнер с истории, т.е. това няма да бъдат просто милиони истории, а те ще бъдат и добре подредени. Това Esthorion на практика ще бъде една добре подредена антропологична библиотека. В нея хората ще могат да извършват търсене по конкретно име на човека, който търсят, по място, на което е регистрирана историята и където той живее, възраст. Много специфични търсения могат да се правят, включително и за интервал на хора между 20 и 40 годишна възраст. Теми, на които говорят тези хора. Тоест, това наистина ще бъде една библиотека с много добра подредба, която ще бъде достъпна, свободно достъпна. Това е важно да кажем, че всичко това, което създаваме, ще бъде изцяло свободно достъпно за всички хора. Аз няма как да не ви запитам и въпроса, който ви измъчват със сигурност постоянно, как ще издържите финансово на тази работа. Защото това е един много сериозен, много голям труд. В момента се справяме, но това не е леко начинание. В момента изцяло започнахме със собствени средства. Може би аз тук малко ще кажа, добре, защото повече аз съм човека, да, който се движи. Естествено, това е огромно начинание и то изисква ресурси от много различни източници. Това, с което започваме, е, че искаме през 2021 година да разкажем 1000 истории. Това, с което очакваме да се финансира първата година от начинанието ни, са изцяло филантропски пари. Разчитаме много на българи в чужбина, които имат възможности и средства за това. Включително това, което можем да им предложим в замяна, е да разкажем истории на важни за тях хора в България. Това са техни близки възрастни, първите им учители, т.е. хора, които са допринесли за това, което са те. Разбира се, и всеки, който иска да даде своята малка лепта за това наше начинание, имаме активна кампания както през нашия сайт esthorion.org, така и през социалната мрежа за добри дела Volantime, където има кампания за това да създадем 1000 истории през 2021 година и тази платформа да я довършим, защото ние към момента реализираме, бих казал, че сме напреднали доста в реализацията и със собствени средства. Естествено, стои въпросът и с програмите, предполагам, по най-различни. Разбира се, да. Ще ползваме всички възможности, както за държавно финансиране, така и за такова от Европа, защото това е начинание, което има смисъл и извън нашата държава. Тоест, вярваме, че това може да стане един европейски и световен проект. В мечтите ни има 7 милиарда души в момента и всеки един заслужава неговата история да бъде запазена за поколенията. Дори и повече от това ще кажа, запазваме историите на хора, които вече не са между нас. Моят вуйчо е запазил истории на хора от нашия род, които са родени 1780 година. Това е нещо, което можем да дигитализираме и да бъде налично в нашата платформа. Тоест, това наистина може да е памет на човечеството. Има ли крайна цел, господин Динчев? Поне както вие го усещате, това е съвсем субективно, ви питам. За вас каква е крайната цел? За мен крайната цел е хората са щастливи и да... Това, което правим, да поражда усмивка. Наско, вие? Ами, мисля, че целта е във всичко това, което разказах до момента. Мисля, че ако този разказ, ако е докоснал хората, то има смисъл, а аз вярвам, че има. Това е реакцията, която усещам всеки един ден. Адски много хора моментално реагират на смисъл от това, което правим. Буквално за няма 4-5 дена, като пуснахме едно-две видеа във Фейсбук, те веднага хиляди хора харесаха страницата ни. Това показва, че те имат нужда от подобен разказ. Имат нужда от запазване на важните неща. Да, много ви благодаря за това и, както се казва, каним всички зрители да се включват в тази платформа, тъй като от техните истории всъщност зависи и бъдещето и устойчивостта на този проект.
Точно така. Разчитаме и на това, че те ще разказват истории, не само ние. Точно така. Благодаря ви и успех от сърце на начинанието. Ние отиваме към един друг архив, изключително важен за държавата ни, Националната филмотека, за да научим повече за дигитализацията на нейният архив. Там ни очаква Александра Гюзелева. Здравей отново, Шани. Здравей отново, Дими. Български филмов архив, който вече е част от Европейски филмов архив. Европейската история в кадри. За това ще си говорим с Ангел Радев, който е служител на Българската национална филмотека. Здравейте. Здравейте. Вие сте наши домакини. Разкажете ни първо за този Европейски филмов портал. От кога съществува и какви архиви, чии архиви са предоставени там? European Film Gateway, Европейския филмов портал, е инициатива на Асоциацията на европейските филмотеки и на Фундация Европеана. Започва мисля 2008 година, като обща инициатива да се съберат архивни кадри за Първата световна война, след което от 2012 нататък се разширява като функция. Идеята на портала е да събира кадри от всички европейски архиви, да дава свободен достъп. Свободен достъп, свободен това е много важно. Да. Всеки може да влезе на сайта, да разгледа качените материали и да добие представа за общата ни история. Чии други материали сте гледали вие? Има изключително интересни неща. Има интересни материали, примерно от Югословенската, от сръбската филмотека. Има португалски, испански, френски, всякакви материали, включително снимкови и текстови материали. Нашето участие в момента е чисто филмови материали. А това са филми от 1913 до 1943 година. Да, защо е точно този период? Решихме да започнем с този период, защото е изключително интересен. Нали, преди социалистическо време, времето на Втората световна война, още по-ранни неща, най-ранните материали са от 12-13 година по време на Първата балканска война. Изключително ценни материали, които всеки може да влезе и да разгледа. Включително и най-ранния запазен български игрален филм от 2017 година на Васил Гендов. И решихме, че това ще е интересното, нали, за нови зрители да се запознаят с тази част от нашата история, като най-малко позната. 43 или приблизително толкова филмови материала, колко са всъщност? Да, в момента, в бъдеще ще качваме още, за момент са качени 43 материала, като голяма част от тях са кинопрегледи, най-голямата част от тях, около 33 са кинопрегледи на Фундация Българско дело от 40-те години до 44-та година. Как се дигитализира този архив? Колко време отнема? Това е малко болна тема за филмотеката, защото технологията, която използваме, е малко устаряла вече. Използваме телекино, което значи, че се прожектира материала на екран, след което се снима на видео. Имаме амбицията в бъдеще да обновим технологията, да качеството на материал, който качваме, да е по-високо, да е HD, да е 2K, 4K. Това са, това са нашите надежди за бъдещето на архива. А какъв като обем е архива на Националната филмотека и каква част от него е дигитализиран? Около 20% вече е дигитализирана. Говорим за хиляди заглавия, над 10 хиляди, около 11-12 хиляди заглавия, които имаме и които тепърва, голяма част от тях тепърва започваме да изкарваме от архивите, от кутиите с лента и да ги обработваме. Какво бихте ни разказали, всъщност на този въпрос, който ще ви задам, как бихте ми отговорили, лентата или дигиталния носител, кое е по-надежно? Бъдещето е дигитализиране. Това е мисията на European Film Gateway, това е мисията на Фундация Европеана, с която проектът е свързан. Бъдещето е всичко да бъде качено на дигитални носители, защото са по-трайни, да има свободен достъп към целият този материал за широката публика, да, защото световна, иначе на лента, европейска. Къде може да се гледат тези? Не може. Лентата има своите плюсове. Ако се съхранява правилно, може да издържи десетилетия, както вече прави. Проблема с повечето дигитални формати, че с годините устаряват, вече спират да се използват, идват нови. Така че периодично трябва да започнеш да обновяваш и да качваш нещата на нови формати. Затова големите световни архиви си пазят изключително. Изключително
внимателно, внимателно прецизно, и прецизно своите ленти и държат ги в специални помещения под земята, в солни мини, в нали, климатични складове под строг климатичен контрол, така че да се намали възможно шанса на нещо да се случи с тази лента. Добре, да се върнем на европейски филмов портал. Нека да повторим още веднъж за нашите зрители, да влязат да видят българските архиви, а и не само от цяла Европа, както разбрахме. Само не разбрах в момента, до Втората световна война ли са материалите? Материалите, качени от нас от до нас, момента, да, са до Втората световна война. Но по принцип от другите държави? От другите държави има филми и след това има цели пълнометражни филми, има македонско кино от 70-те години, ако ви е интересно да видите. Има всякакви неща от, докажем, 60-те и 70-те години съм виждал в архивите, включително 80-те. Зависи кой какво е решил да качи. Последен въпрос от българските филмови материали. Лично за вас кой ви е най-интересен? Това е труден въпрос, защото имаме наистина изключително богат материал качен. Има кадри след бомбардирането на Света Неделя, тогава Свети Крал. Има кадри от процеса, обесването на извършителите. Има кадри след бомбардировките на София 44-та година. Имаме кадри от 20-те години на Черноморието. В момента нашите зрители виждат кадри от пожарната. Да, под командата на Юрий Захарчук, 30-те години, много видна фигура. Има загледане. Има изключително много загледане, много ми е трудно да кажа. Да, да, аз виждам, вие се вълнувате и виждам, че на вас всичко ви е интересно. Едно от най-интересните неща, мисля, за публиката би било да се видят кадрите от Балканската война 12-13 година. Това са наистина много ценни кадри. Добре, много ви благодаря. Разделяме се от нашето пряко включване с поканата към зрителите и към целия ни екип да посети сайта и да гледа нашата история. Благодаря ти, Шани. Следват акценти от културния фиш за днешния ден. Директор съм на една от най-големите рекламни агенции. Предложенията ни за днес започват с театър. Тази вечер може да гледате постановката «Тирамисо» на сцената на Театър София. Режисьор е Николай Поляков. В нея се разкрива начинът, по който виртуалната реалност се опитва да замени личния живот, вкусовете и предпочитанията на хората. 7 млади, успели, силни и красиви жени водят своята битка за успех в обществото, като зрителите стават свидетели и на най-интимните им изживявания, съпреживява сблъсъка на личността и наложените обществени правила за успех, реализация, норми за щастие. В ролите влизат Лилия Маравиля, Лора Мотишева, София Маринкова, Силвия Петкова, Дария Симеонова, Неда Спасова и Снежана Макавеева. Началото на спектакъла е от 19 часа. На 91. В Народния театър тази вечер може да видите постановката «Три високи жени» от Едуард Олби и под режисурата на Стефан Спасов. Това е една от най-награждаваните пиеси на американския драматург, която разказва историята на три жени, решили сами да носят отговорността за своя живот. Три жени, представени в различни житейски етапи – младост, зрялост и старост, които си задават вечните въпроси – кои сме, какво искаме от живота, какво постигнахме и какво загубихме. Три жени, които във всеки миг от живота си са сигурни, че са добри момичета и щастливи съпруги. Но дали наистина е така, или просто спомените носят привидна и измамна увереност и спокойствие? Участват Мария Стефанова, Виктория Колева, Радина Боршуш, Василена Винченцо и Явор Вълканов. Началото на спектакъл е в 19 часа и 30 минути на сцена Апостол Карамитев. И тук мъничката мисъл, че може би там вече няма никой. Фестивала София Документал продължава до 18 декември. Днес може да гледате филма Банкси, най-търсеният. Филмът проследява творчеството на артиста до най-невероятни краища на света, представяйки различни теории за това кой всъщност е той. Тези крайно противоположни позиции ни карат да си зададем въпроса до каква степен изкуството е свързано с личността на своя създател и може ли то да бъде достатъчно значимо само за себе си, особено когато става въпрос за едни от най-разпознаваемите образи на политически активизъм днес. А от 19 часа ще се проведе онлайн среща с Аурелия Ровие и Шеймъс Хейли, режисьори на филма «Банкси, най-търсеният».
За Орелия привлекателната сила на Банкси идва от стремежа към фантазията и измисления свят, които са особено важни за хората днес. Линкът към филма е достъпен във Facebook страницата на фестивала. Предаването остава да видите. Нов български университет отбелязва 20 годишнината на международния майсторски клас на Райна Кабайванска. Нов сайт за съвременна китайска литература и превод на книгата «Живи» на Юхуа. Останете с нас! И така, 20 години международен майсторски клас на Райна Кабайванска в Нов български университет. Наш гост е доктор Георги Текев, който е изпълнителен директор на НБУ. И го посрещам, естествено, с добре дошъл. Здравейте. Но ние, защото вече се и разговорихме, докато течаха рекламите. Тази 20 годишна отбелязваме и с този прекрасен албум, в който са отбелязани всичките класове във времето, всичко това, което се е случило. И наистина това е една 20 годишна изключителна връзка, според мен, за Нов български университет, тъй като такава фигура като Райна Кабайванска, той е сякаш нещо друго, той е някакво извънземно създание. Така е. Това е един много специален човек. Не само за България, но в световен план. Абсолютно. Действително имаме щастието тя да бъде наш преподавател и да води този майсторски клас вече 20 години. Както тя казва, всичко започна на шега, но тази шега е документирана в този албум и става ясно, че е доста истина. Освен това, една истина с продължение. Истина с продължение. 20 години е огромен период времеви. И вътре сред учениците, ако човек се така започне да чете имената и ако обича операта и въобще класическата музика, ще види какви огромни днес звезди са преминали през нейната школовка, което е доказателство естествено за нейната гениалност, смея да кажа. Като другото, което си говорихме, прави впечатление, че от първия клас до настоящето тя е абсолютно непроменена, което може само да ни потиска нас просто смъртните, но пък да ни изпълни с възхищение към нея. Ами, както ви казах, според мен това е вътрешна сила. И тази харизма остава във времето непроменена. Дори аз мисля, че се развива по някакъв начин. А действително, вие сте абсолютно прав, че този албум, той, какво да ви кажа, аз го измислих много набързо. И реших, че трябва да има едно документално свидетелство за тези години. Точно това е много важно. Как? Да, струва. Мисля, че това би било интересно и за самите участници във времето. Пък и да чуем и един страничен поглед на хората, които са свързани с този клас. И всъщност първите страници са посветени на това. Какво мислят нашите партньори за това начинание, което започнахме преди 20 години. И всъщност продължението му и финала му е с артистите от тази школа, тъй като в 20-те години класа се превърна от един майсторски клас в една школа на името точно на Райна Кабайванска. Впрочем, така го измислих в един момент и тя дълго време се съпротивляваше на това. Изобщо тя смята, че не трябва да има изграждане на паметници нейни, под каквато и да е форма. И смяташе, че един такъв етикет, школата Кабайванска, представлява такъв паметник и не искаше това да се случва. Но мисля, че убедих, защото това е истината. Тъй като това е една поредица от нейни последователи в годините. И както вие казахте, някои от тях са световна кариера. Ще продължа вашата мисъл, защото майсторските класове на Райна Кабайванска към Нов български университет от 20 години наистина предават знанията на изключителната ни прима към учениците от целия свят, като усъвършенстват вокалната техника и интерпретацията на участниците, актьорската, още от атмосферата на класовете на Райна Кабайванска и среща с нейните ученици. Сега ще видим в един репортаж. За мен е едно голямо щастие днес да преподавам и да давам това, което съм научила през дългия си живот. Но на ротундаре и оризонтале. Оризонтале и
Ларго. И, но и. Тази година участвах в майсторския клас на Райна Кабаеванска. Това е 20-то му юбилейно издание и огромна чест да бъдеш избран за този майсторски клас, защото певци от цял свят идват в София, в Софийска опера и балет, където се провежда майсторския клас, за да се докоснат до тази, до този голям човек, до това голямо изкуство. Значи, моля те, за да забравиш... Райна Кабаеванска е един голям авторитет за нас, всичките певци, млади, които имаме нужда от препоръка, посока. Тя ни дава наистина една увереност, че е възможно да се постигне, възможно е да стигнем до високото изкуство. И в същото време се отнася с уникална обич към своите ученици. От дете гледам нейните превъзхождения в Мадам Бътърфлай, в Тоска. Но не знам дали тя е същата, каквато е на сцената. На сцената е различна и толкова много е вдъхновявала, толкова много певци с нейните превъзхождения. Работихме всеки ден. Аз бях на обучение около 2 месеца в град Модена, където тя живее. Там е къщата на Павароти, на Мирела Фрейни. Бяхме заедно в дома и, разбира се, с маски, когато някой пее, сваля маската, но в повечето време с маски. И тя просто има едно такова желание да ни научи на своите тайни. Срещата ми с нея всъщност е нещо, което може да преобърне живота ти. Райна Кабаеванска е една силна личност, която цял живот се е борила сама, за да постигне, за да е на мястото, което е в момента и да прослави родината ни с страхотния си талант. Пожелавам ви да сте здрава, маестра. Изключително ви благодаря за цялата любов, подкрепа. Ужасно много работа свършихме заедно. Всеки ден работихме от сутрин до вечер. Не знам, няма такъв човек като нея, който са в тези особено трудни времена да продължава да иска да работи, да дава. Това е школата на Райна Кабаеванска. Точно така, това е школата на Райна Кабаеванска, една жена, национален символ, смея да кажа. Далеч извън нашите дребни ежедневни трептения, това е някакси една константа, с която наистина, ако се хванем, ако искаме с нещо да се гордем, тази жена би трябвало да е на, така както се казва, на една от челните позиции. Която има и днес рожден ден. Която на всичкото отгоре има днес рожден ден. Да, поздрави. И поздравяваме от сърце. И сме изключително благодарни за всичко, което ни е дала и което продължава да ни дава. Видяхме тази година майсторския клас, затруднен, маски, плексигласови прегради. Надяваме се, че всичко това скоро ще свърши. И естествено, то би могло и да стане по някакъв интернет, както сега правят всички, но няма да е същото, ако е няма личната среща. Аз смятам, че не би могло да стане. Казвам го съвсем категорично, тъй като това е особено преживяване, не просто интелектуално и емоционално, но преживяване, в което трябва да има жива връзка, жив контакт. Другото е някаква техника, която, разбира се, може да се преподаде, може да се възприеме, но е съвсем различно. Емоционално това не може да се случи дистанционно. И тук може би е момента да кажа нещо съществено. Този майсторски клас, който, както казахте, направихме въпреки всички тези тежки условия, но да си призная, това не се почувства като някаква особена тежест, въпреки че спазвахме всичко, дори повече отколкото е необходимо. През септември се случи този клас.
Но това беше един много добър пример как в университета могат да се случат нещата, практическите обучения по един присъствен начин, като се осигури достатъчна безопасност. И впрочем нашия ректор отбеляза това в словото си на гала-концерта, че майсторския клас послужи за пример за това как нов български университет да започне учебната си година. И ние започнахме по този добър начин. За съжаление, в момента отново гилотината падна. Отново сме в локдаун. Последен въпрос, просто за да продължа и мисълта. Аз също не вярвам някакси в това дистанционно образование, тази виртуална среща между преподаватели, студенти, различни хора. Смятате ли, че все пак ще успее и образователната система да издържи на тази дигитална форма на обучение, така че да се върне, както се казва, по-силни след кризата? Това клише винаги работи. Аз тук ще кажа свое лично мнение. Смятам, че да, образователната система ще издържи на дистанционното обучение, защото по някакъв начин тя го ползва с удоволствие. И от едната, и от другата страна имам предвид и обучаваните, тук и студенти, и ученици, и както и преподавателите. Те се чувстват удобно в тази система. Обаче, специално университета, той не е просто образователен център. Да, университет е нещо друго. Това общество. Едно общество, то не може да бъде просто дистанционализирано. Разбира се, дистанционното и особено електронното обучение, по-правилно е да се нарича електронно, то има своята полза и подкрепа, когато е именно подкрепещо на присъственото, но то не може да бъде основно. Сега, мене ми е ясно, че бъдещето ще бъде много променено не само в бизнеса, но и в образованието. По различни, това е голяма тема, да. В различни посоки. Но аз твърдо вярвам, че университетската институция ще бъде винаги това, което е била и преди 1000 години. С основаването, да речем, на Болонския университет. Защото тя е общество. И вие виждате в този прекрасен филм на Найл Тицин и Петър Барбалов, който мина преди малко, колко е важно това общуване. Как от отделни жестове се разбират съвсем... От това се учи много повече, отколкото от всички други, както всички, които сме минали през образователната система, повече сме научили отстрани, отзад, от дребните жестове, в споровете, след лекциите. Точно така. Това е много по-ценно. Да. И само ако позволите една дума, бих искал да благодаря много на Столична община, тъй като тази година решихме заедно да направим този майсторски клас и изобщо събитията около него, които бяха доста. Не само едно, впрочем в момента има и прекрасна изложба пред Народния театър. Решихме да включим тези събития като част от културния календар на Столична община. Бяхме поканени за това, за което благодаря и смятам, че е съществен жест. Ние също така смятаме. Благодарим ви, че бяхте наш гост. Благодаря на днешния ви ден, рождения ден на Райна Каба Иванска, 20 години съвместно творчество с Нов български университет. Какъв Пресвят прекрасен повод. Надявам се още много. Точно така. Още поне 20 желаем да са благодаря пред нас във времето. Сега нещо интересно от световната сцена. Освен Райна Каба Иванска, на днешната дата отбелязваме годишнина от смъртта на световно известният полемист Кристоф Хитчинс, една изключително интересна фигура, макар и не много познат на българската публика. Кристофър Ерик Хитчинс, политически журналист, културен критик и публичен интелектуалец. Един от най-дебатираните и полемични мислители в западния англоязичен свят. Роден на 13 април 1949 година в Портсмът, Южна Англия, Хитчинс пише за множество вестници и списания, публикува и над 30 самостоятелни книги. Сред по-известните личности и проблеми, които го вълнуват, са Лев Троцки, Кингсли Еймис, Боб Дилан, Смъртното наказание, Мел Гибсън, Кюрдите, Майка Тереза и много други. Заради любовта си към дебата, Хитчинс става известен със способността си да поставя под въпрос и играе с множество клишета, с които сме свикнали да си служим. Мартин Еймис казва за него, че спорът е това, което го прави най-щастлив.
Макар и често обвързан с американската левица, Хичънс влиза в множество полемики с левия интелектуален елит на съвремието си, което води до неговия противоречив политически статус. Една от първите му резки полемики с лявата интелектуална мисъл на САЩ идва след атаките на 11 септември. Хичънс е върнал критик на интелектуалци като Сюзан Зонтак, Ноам Чомски, Гор Видал и други, които силно акцентират върху ролята на външната политика на САЩ като причина за ислямския тероризъм. В статиите си Хичънс пише за моралното си отвращение към подобна позиция, която за него съюзява западния прогресивизъм с ислямистското теократично варварство. Позициите на Хичънс са силно критични към ислямския теократизъм, който за него е несъвместим с космополитизма на секуларната либерална демокрация. Макар и дълбоко обвързан с социалистическата мисъл, на по-късна възраст се отказва от идеята за социалистическия проект, но признава неговите победи, като борбата с експлоатацията, работническите права, критиката на колониализма. Хичънс е един от най-известните крайни антитеисти, яростни критици на религията. Заема остро критични позиции спрямо всички авраамически религии. Заедно с Ричард Докинс, Сам Харис и Даниел Денет стават известни като четирите конника на новия атеизъм. Известни са позициите му срещу обективистката философия на Айн Ранд, както и защитата му на LGBT правата и легализацията на марихуаната в САЩ. За българската публика Хичънс става достъпен с излизането на магнум опуса си «Бог не е велик», как религията трови света през 2018 година, в която Хичънс излага критиките си към религията, която за него тласка към насилие, ирационалност и племенна омраза. Афоризмът «Това, което може да се твърди без доказателства, може да бъде отхвърлено без доказателства», става известен като «Бръсначът на Хичънс». Умира от пневмония след поставена диагноза рак на хранопровода на днешната дата през 2011 година в Хюстън, САЩ. Дълбоко полемичен, обичан и недолюбван, Хичънс остава в съзнанието на западния свят като един от най-яростните бранители на секуларния демократичен космополитизъм. И така, от войнстващият атеизъм се прехвърляме върху новият сайт за съвременна китайска литература, както и превод на тази забележителна книга «Живи на Юхуа» в превод на Стефан Русинов. Радосвета Неткова е също тук при нас. Започваме първо разговор за този сайт, който така скромно считаме за едно събитие в нашия обществен живот, тъй като много рядко имаме възможност да отваряме съзнанието си, очите си в една посока, която няма какво се лъжим, въобще не познаваме. Как стигнахте до тази идея и това да се хвърлите с, както се казва, лични скромни средства в тази доста неравна битка? Ами, той ми говори за тази своя идея от години и понеже аз много му се възхищавам как възприема работата си за мисия и мисля, щеше да му помогна. И така седнахме да направим сайта всъщност. Той може да разкаже повече за мисията зад него. Но да, аз... Моята лична цел беше просто да помогнем на хората, които, понеже аз самата много обичам да изследвам чужди литератури и като китаист, понеже и аз съм китаист, да. Това е един начин да оползотворя знанията, които имам и да ги споделя. Да, защото съвременната китайска литература, господин Русинов, е доста необятна територия, като се замисли човек и съвсем доскоро много малко усилия в тази посока се полагах. Имаше, да, доколкото аз разбрах, след като започнах се занимавам, една дупка от 25 години горе-долу през 90-те и нулите. Но моята идея, всъщност ние тук говорим за мисия и така нататък, идеята се роди постепенно, когато аз започнах се занимавам с превод на китайска литература. За мен беше съвсем логично да се поинтересувам какво са правили хората преди мен. Някакво елементарно уважение. Има един, забравих му името, един известен преводач, който някакви откази от Лао Цзъ, но за съвременна литература никакъв шанс. Също да. Но се оказа за моя изненада, че когато аз започнах се интересувам от това, че изкопавах все повече и повече книги, че има доста преведени, които или аз не съм внимавал в час, или не са ни говорили в час. И лека по лека събрах някакъв умствен багаж, който ми се щеше просто сам за себе си да го сложа на едно място и да го има, за да не се налага, ако
някой реши да се занимава с тази неблагодарна задача да изследва съвременната китайска литература, да го има наготово и да може да гради върху това, защото за мен това е един някакъв проблем, който имаме не само в литературата и в литературните среди, в образованието също. Някакси твърде често се почва от нулата, твърде често се почваме без да стъпваме на чужди рамене, дето се вика, пък мисля ще да вярвам, че този сайт е някакво рамо, ако говорим за мисия. Но иначе идеята беше просто да направя нещо за собствено удоволствие, честно казвам. И се очудвам на вниманието, което ви е. Как? Нямате никаква причина да се очудвате, тъй като ние следим, ние се радваме. Това е част и от нашата мисия да се подкрепя, както се казва, хората да знаят за това нещо. Тъй като вие самите ще се очудите колко много хора не подозират за съществуването на един такъв сайт и какъв интерес всъщност изпитват, защото това е един подарък към тях. Няма какво да се лъжим. Това е... Колко заглавия има до този момент? Всъщност не си спомням конкретната бройка, но... Приблизително. Между 60 и 80, може би. Това е много сериозно количество. Да, като това е съвременна литература, е малко относително понятие, но ние взимаме литературата от 20 век насам. Да. Тоест има много преводи, които са правени от руски през 50-те и 60-те години, после пак има една дупка заради влошаването на отношенията между България и Китай и после почва вече през английски и през китайски в по-ново време. Вие така неуморно работите в тази посока. Ето го един от последните резултати на тази неща. Един забележителен роман, признавам си. Това е покъртителна работа. Той се нарича Живи, но, уважаеми зрители, тук за живот най-малко става дума в това произведение. Изключителен разрез на китайското общество, на травмите му, на така, една съвременна история, която тя и продължава да се развива, естествено. Но признавам се, аз първо гледах знаменития филм на Джани Моу от 92-а година и много се заинтересувах за този литературен оригинал, но естествено нямаше как, освен да го сричам на руски, което е недостойна работа. Разкажете ни повече и за работата върху това произведение. Ами действително, може би очевидният прочит е, че това е, както казахте вие, разрез на китайската история от 40-те до 70-те години, когато се случват много потресаващи събития в Китай. И сега не съм сигурен дали това е първата книга, но от нея нататък наистина се появяват в китайската литература доста, които взимат един персонаж, разказват личната му история и остават на лично, на микро ниво, но го прекарват през определени десетилетия от историята на Китай, което е всъщност така доста праволинен, реалистичен разказ. Това може би е първата книга, с която това се занимавам, в която няма някакви особени врътки с езика, няма някакви по... Не, много е лаконично, особени... но също време ужасно сложно. Ние си говорихме по телефона вчера с вас. Това е чудовищна материя. Аз се подлъгах, че ще ми е много лесно и дори в начало не изпитах преводачески интерес към нея, защото си казах, това е твърде елементарно, това е твърде просто и когато го захванах, това е един от най-сложните преводи, които съм правил и дано не си личи, всъщност, защото езика наистина е прост и аз се надявам да съм предал тази простота, която обаче е сочна простота. Това е най-сложното и по Чехов, Краткостта е сестра на таланта. Той наистина умее с кратки форми да прави много сложни заключения и много сложни мостове в разказа. Той самия, понеже е израснал във времената на културната революция и казва, че всъщност толкова си може и не може по-сложно да го направи, понеже не разполага с лексикалния багаж, за да направи по-сложен разказ. Но да, друг, сега, отвъд тези неща, които може би биха били интересни само на хората, които изпитват стриктен интерес към китайската история изобщо, за мен това наистина е една много добре разказана история. Тежка история, разказана с майсторски език и най-вече с хумор и с ведрина. Значи, има много смърт, но има и много радост. И има много радост насред смъртта, но не радост заради смъртта, разбира се. И отделно от това за мен, аз лично видях много въпроси за това, какво означава да си, отвъд очевидния въпрос, какво означава да си жив, защото според мен Юхуа много добре оголва съществуването и показва без какво всъщност може да се живее. Ние си мислим, че това ако го загубим, вече не можем да останем живи. Но ето, главният герой Фугуе остава жив. И отделно това са въпроси за какво означава да си баща, какво означава да си съпруг, какво означава да си китаец тогава и сега. Такива универсални въпроси, които аз винаги търся, когато превеждам. Защото колкото и да има впечатление, примерно за мен, че аз съм някакъв проводник на китайската литература, сигурно съм аз преди всичко гледам да
да търся добри истории, независимо дали става въпрос за Китай, китайската история в тях. Просто аз съм си нарочил някакво поле там на китайската литература и се бърникам в него и гледам да изкарам и да донеса камъка от другата планина, който е по-ценен от камъка от нашата планина в нашето пространство. Радосвета, за вас коя е най-интересната посока на съвременната китайска литература, в която върви, доколкото мога, нали, въобще не се докосвам дори до вас и до вашите познания, но травмата с Мао, с вътрешните революции, с книжките и така нататък, и така нататък, някак си много сериозно е залегнала в повечето съвременни разкази за Китай и въобще за съвременната литература. Или бъркам? Да, ами на мен ми се струва, че може би събитията, които са донесли най-много болка на китайците, естествено най-красиво се изливат в литературна форма и на мен ми е най-интересно да чета наистина за културната революция. Просто защото има чувство, че има малко е клиширано да кажем много емоция в написаното, но действително просто се усеща личното отношение към въпросите и начина да се покаже колко всъщност е изстрадал китайския народ тогава. Да, тя е по същество на дълбоко безкултурна революция, да напомним на нашите зрите. Дълбоко всичко, което е култура, е унищожено, унищожавано, съсипвано и смазвано по един толкова брутален начин, че то даже не можем да си го представим тук. Аз също намирам в себе си доста силно влечение към този период, защото за мен това е един безценен урок, който човечеството има. Затова какво може да се случи, ако някакви наши вътрешни въжделения, които привидно са добронамерени, избият и започнат да се развиват и бъдат оставени неконтролирани. Някакъв риск, в който според мен ние продължаваме да живеем до момента. Смятате ли, че човечеството обаче случи от уроците си, защото аз съм малко скептичен по тази посока? Не смея да твърдя, но силно се надявам и това се опитвам да правя с моята работа, като запазвам паметта за тези човешки истории. И поздравления за вашата работа, наистина от сърце. Буквално последно, защото времето ни изтече, адреса на сайта, да кажем, на нашите зрители. търкалета.com търкалета.com. Уважаеми зрители, влизайте в този сайт и четете китайска литература с благодарност на нашите гости за всичко, което правят. Благодаря ви. Това беше предаването за днес. Гледайте ни утре, започваме в 11.